В един страховит ден на юни с тъмни облаци и неспирен дъжд пристигаме в Експо Сливен. Тук Асоциацията на Ил де Франс в България организира ежегодното си общо събрание заедно с изложението на породисти екземпляри животни. Въпреки лошото време, животните са спокойни и обгрижвани от своите стопани. В препълнената изложбена зала доктор Евгения Чкаканова, председател на Асоциацията Ил де Франс в България, открива събранието с няколко встъпителни думи, като акцентира върху определени точки от дневния ред, а именно отчета за дейността на асоциацията, финансовия отчет и също точка разни. Доктор Чкаканова подчерта, че тази година има особено много заявления за членство в асоциацията. Освен това, като гост присъства човек, който участвал дори в учредяването на Българската асоциация, а именно Емануел Фонтен, председател на асоциацията Юго Франс във Франция. Той заяви, че наблюдава една много добра работа на българските фермери, които имат прекрасни животни. Затова каза, че е чудесно двете асоциации, френската и българската, да продължават да работят съвместно. След това думата беше дадена на Симеон Караколев, който направи своето предложение за членство на асоциацията голямото семейство, както той се изрази, на НОКА. Водещият професор Радослав Славов представи дневния ред на събранието, а именно: първа точка – приемане на новите членове на Асоциацията за развиждане на породата Ил де Франс в България. Второ, отчет за дейността на Асоциацията и финансов отчет за 2023 година. Трета точка – селекционната дейност. Изисквания, селекционна работа на ниво ферма, срокове за подаване на първична информация към Асоциацията, изпълнение на селекционната програма, електронна развъдна книга, необходима информация за издаване на сертификати за произход, въпроси и отговори. След което събранието се запозна с новите членове, които се представиха сами, и събранието гласува и кандидатите бяха приети в асоциацията. Доктор Чкаканова поздрави новоприетите, като заяви, че те ще получат помощ в пълен размер. Само с няколко думи тя обяви дейността на асоциацията, която работи с 58 ферми. В електронната родословна книга са включени около 8500 животни, 7835 са подадени в Националния регистър на ИСРЖ и ето това са фермите през 2023 година, с които работи асоциацията, като общият брой на чисто породни животни, мъжки и женски, за 2023 година е 7000. Доктор Чкаканова отново подчерта с какво се отличава породата. Асоциацията е разпратила книжка за селекционна програма и още една важна книжка – характеристика на породата, зоохигиенни норми и профилактика. Също така за разпространението на породата Ил де Франс тя сподели, че е в цяла България. След това тя припомни, че асоциацията е член на съвета по генетични ресурси. Представител на асоциацията участва в съвета по животновъдство към Министерство на земеделието. Работим съвместно с френската организация, сподели тя. Винаги, когато правим посещение, ние организираме работни срещи по ферми, каним и други фермери да дойдат, защото това е един вид работен семинар, на който вие може да зададете вашите въпроси, да обсъдим всичко, което е като проблем пред вас в работата ви с породата. След финансови отчет, заедно с специфични разяснения по него, на фермерите им беше предоставена информация за нови контакти с Молдова, откъдето проявяват интерес да купуват животни. Гласуван бе финансови отчет за 23-та година на асоциацията и беше приет. Кратка почивка, след което събранието продължи с трета точка от дневния ред. Най-важното, върху което акцентира Чкаканова, беше, че фермите са пръснати из цялата страна и работата се увеличава. Затова от асоциацията предлагат да се назначи още един зооинженер след дипломиране в Аграрния факултет на Старозагорския университет. Професор Радослав Славов подкани фермерите да го търсят, когато имат въпроси относно селекцията. Той каза също, че е необходимо фермерите да преминат един курс
по изкуствено осеменяване, ако искат да имат сигурност в произхода на животните, понеже чрез кръвни проби ще се прави контрол на произход за майка, главно за бащинство и така нататък. Във връзка с това, доктор Шкаканова добави, че в Институт по животновъдни науки Костинброд има животни от породата и там са организирани курсове по изкуствено осеменяване. Ние можем, каза тя с професор Игнатова, като директор на този институт, да предложим курс, който дори да бъде изнесен някъде по ферми и даже да обиколим с индивидуално обучение. В края на деня, след доста обстоятелствени пояснения, се подложи на гласуване предложението за членство на асоциацията в НОКА. Макар и колебливо от фермерите, то беше прието. През втория ден се състоя откриване на изложенията Ile de France, Сливен, 15 юни 1924 година. Изложението на овце от породата Ile de France се откри в следващия вече нормален слънчев юнски ден, което улесни членовете на комисията по оценката и класирането на животните. Отново фермерите, членове на Асоциацията за развъждане на породата Ile de France, успяха и представиха хубави животни. Това се увериха официалните гости, а именно доцент доктор Доян Стратев, заместник министър на земеделието и храните, професор Доян Георгиев, декан на Аграрния факултет при Тракийския университет, Кирил Вътев, бивш министър на земеделието и храните, с чиято подкрепа беше осъществен този проект, финансиран и подпомогнат от Държавен фонд земеделие. Корнелий Желясков, директор на Държавен фонд земеделие в Сливен, Мария Боева, началник отдел в ИСРЖ, професор Димитър Панайотов, председател на Асоциацията за развъждане на френската порода Лакон и не на последно място Емануел Фонтен, председател на Асоциацията за развъждане на породата Ile de France във Франция, която е партньор на Българската асоциация от 2005 година. Поздравителен адрес от министъра на земеделието и храните господин Георги Таков прочете заместник министър Стратев. В него се подчерта, че това събитие се осъществява със съдействието и финансовата подкрепа на Министерството на земеделието и храните. Официални гости, включително и гостите от Молдова, последваха това поздравление и също изказаха задоволство от добре свършената работа на асоциацията и пожелаха още по-големи успехи. Следващото от дневния ред беше обявяването на класациите по групи животни заедно с техните стопани. В комисията участваха Емануел Фонтен, доцент Памукова и доцент Калайджиев. При оценяването се откроиха на призиво места фирмите Нор Агрокомплекс с Венелин Иванов, Агроевроплан на Пламен Николов и още други отдадени на породата животновъди. В края на събитието в изложбената зала на Експо Сливен се състоя аукцион на животни от породата Ile de France, България, което предизвика засилен интерес у фермерите и тяхното активно участие в наддаването. Евгения Чкаканова благодари на спонсорите и партньорите, които бяха Вивиан Наде с представителите и Тодор Тодоров и Стефан Йорданов, като фирма Виан участва в изхранването на животните, които бяха докарани за двудневното събитие. Следващата фирма, на която също Чкаканова благодари, с управител Илия Маринов, беше Bentley Farm. Друга фирма, която участва и предоставя продукти за дегустацията, тук беше фирмата на Нетко Митев от Добротица, която представи млечни и месни продукти. Но тази ферма е и член на асоциацията. В последните няколко години тя стана най-голямата ферма с овце от Ile de France. Там има вече над 1000 животни. Днес искам също да благодаря и на ръководството на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция тук на място, което агенцията осигурява, за да може да направим това изложение. Защото аз винаги съм казвала, тази площ е прекрасна и може да се използва от всички. Може да се правят национални изложения за повече видове и породи животни, но може да се правят и такива като нашето изложение, което да представят конкретна порода или конкретен вид. Благодаря на Янка Стефанова и на нейния екип за подкрепата и за всичко, което са направили, каза доктор Чкаканова. В заключителната си част
Организаторите на събитието предложиха дегустация на прекрасни продукти от животни на Ил де Франс, предоставени от спонсорите, а присъстващите се насладиха на вкусове, разнообразие и качество на храната. Разделяме се с чувство на изпълнен дълг и пожелание до година да се видим пак.